Terraza desce по тъмли. Изберини нивона трудност. Евидентно. Художник е нарисувал картина, но е допуснал грешки. Добавил е неща от други сезони. Кликни върху всяко от тях. Отлично! Точно така. Бъгай. Ти скъси на това? Браво! А, браво! Чудесно! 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 Виж по-добре! Виж по-добре! Чудесно! Точно така! Точно така! Виж по-добре! Браво! Ти успешно завърши играта!